на едни хора в Красно село. Багерна частна фирма започна да руши сграда без предупреждение за съседите, които живеят в долепените къщи. И забележете, докато тези хора все още спят. Звучи наистина като пълен абсурд. Изведнъж, ето виждате, да спиш в съседното помещение. И багера бърка ти ще усетиш до спалнята ти. Земетръс, да. Със сигурност. Шок и ужас при събуждането. Разбираш, че нещо се случва. Не е избухнал Везувий, защото е далеч, а нещо друго е станало. А също време никой не е бил предупреден за този гост. Добро утро на Румен Бахов. Добро утро. Добро утро. Здравейте, Мира, вика господин Пердикак. Със сигурност не му произнасям правилно фамилията. Здравейте. Вие живеете в съседната сграда и кофата на багера почти влезе у вас. Да. Какво стана вчера? Бутилка от минерална вода падаше от масата, от сътресението. Какво се случваше? Някой реши, че трябва да дойде да... Дойде багера. Дойде багера в 7 без 5, в 8 часа почна да яде от къщата. И почти влезе у вас? Да. У вас как беше? Пернишкото земетресение пас си даде. А вие кога разбрахте, че всъщност има багер? По вибрацията, и като се показах... Госпожо, заповядайте. Вие, която ме снимате, елате. Вие как разбрахте, че багер е дошъл? И сутринта в 6 часа просто се чу шум, все едно идват, нали, да изнасят кофите за боклук. И всъщност се оказа, че не е така. Идва един багер, който маневрира тук между колите, които не бяха съответно отстранени пред... Дойде огромния багер. Да. Багерът дойде. Да. И? Багерът е дошъл, обаче той трябва да е дошъл с разрешение на КАТ, защото тази машина без разрешение не може да пътува. Така, багерът какво направи, когато дойде? Багерът го видях, че вече е разбил оградата, която се вижда тук, навлезал е навътре и започва да по фасадата на сградата да кърти. Докато вътре има хора? Аз живея в този прозор. Не, вие живеете тук, но всъщност багерът е започнал да руши тази сграда, не, докато... Багерът е започнал тук и влезе в прозореца на първия етаж тук. Да. После отиде там. Багерът има висока... Добре, благодаря ви. Господин Пердикакис, извинявайте, че отново се връщам към вас, ама някой предупреди ли ви, че ще идва огромен багер, който ще се бори къщата на Калкан, залепен за кооперация, в която живеете? Не. Господин Стоянов, къде сте, моля ви? Извинявайте, че малко ми блести прожектора на камерата. Господин Стоянов, вие като видяхте багера, какво помислихте? Единственият вариант, който инстинктивно за мен беше единствен, да звъна на 112. Звъннахте? Полицията дойде след повече от час. Когато дойде полицията, багера рушеше ли сградата? Да, те си продължаваха, но спряха за момент. Заради полицаите? Да, но те ни взеха лични карти, за да проверят дали има сбиване. Нищо повече. Моля? Защо да има сбиване? Ами защото това тя ги интересуваше и нищо друго. Полицаите видяха, че няма сбиване и оставиха багера да руши сградата. Да, и след това прозвънихме поне 15 или не знам още колко телефона. Багера продължаваше ли да... Нещо да казва, двама сержанти с лек автомобил бяха тук и казаха, ние не можем да направим повече, освен да направим протокол за случилото се. И ще тръгнаха. И багера продължи да руши. Госпожа кмета и господин заместник кмета на Красно село, добро утро. Здравейте. Вие сте бил вчера тук, когато огромният багер почти е влязъл в хола на господин Пердикакис. Два пъти, сутринта и след това след обяд. И той продължи да си ръпа. Сутринта, когато сме дошли, ние проверяваме по сигнал на граждани какво се случва тук. Като въпрос има две страни. Премахването на сградата и допускането на нов строеж в жилище. Имат ли тези хора изрядни документи да разрушават? Това, което сме разбрали сутринта, че те са ги внесли в късните часове на петъчния ден, след 4 часа в нашето деловодство. Затова сме отишли да си проверим документите. Изрядни ли са? В степен, да кажем, прилично добра. Или са? В степен прилично добра, за да може да извърши дейността по ръчен способ. Добре, сега, значи в степен прилично добра, уважаеми колеги, извинявайте, това не е реплика към вас, в степен изрично... Как беше? Прилично добра. В степен прилично добра означава, че багера може да дойде. Не, по ръчен способ. Това, което пише в техните документи, се различава от фактическото изпълнение. В техните документи пише, а какви са техните документи, план за безопасност и здраве, план за управление на строителни отпадъци, че трябва керамида по керамида, дъска по дъска. Разбрах. Извинявам, че за пореден път ви прекъсвам. Разбирам, обаче времето не е скъпо. Вие всъщност, когато дойдохте вчера тук с представители на столичен инспекторат, имахте ли механизъм да спрете тази вандалщина? Да, в късния следобед първо трябва да кажа, че кмета или който и да е от районната администрация няма право да спира строежи. Това, което може да направи... Ако бяха влезе в хола на господин Пердикакис? Ами, това, което сме направили ние, е максимума на това, което може да направим. Сизираме органа, който е издал
маршрут за отпадъците и е одобрил тези... Знаете ли какво ще се строи тук? Да, ще се строи сграда, която е на 5 етажа. Искали ли се становище от вас? Да, и то е било отрицателно. Не се прави по този начин, има друг законов начин и ред. Благодаря ви. Съжалявам, че толкова усилено ви репликирам, но господин Перикакис, ако багера дойде и влезе в хола, бихте ли застанал тук? Улица Феликс Канец, в София, господин Перикакис, който е спял. Дома си е дошъл големия багер. Доколкото разбрахме, багерът не е трябвало да идва от тръгната администрация. Поръчен способ трябва да се разрушава сградата. Тя изглежда така. Вие сега ще се преберете ли в дома си? Нямам избор. Ако дойде багера? Стискам палци. Такава е историята. Господин Перикакис ще стиска палци, кофата на багера да рони по фасадата, а не да... Да. Румен Бахов с пълен абсурд. Багер, който не трябва да е там, ръчен, поръчен способ. Да се събаря. Виждате и шока на хората в съседните стаи, които са обитаеми. Ето тук най-вдясно. Да. Прилични документи също е впечатляващо като да, словосъчетание. Добре, прекъсваме сега за кратко. Връщаме се след